Скъпи сънародници и сънародници, които не сте били клиенти на КТБ. Планетата, на която заемаме малка, но красива и все още недоразрушена част, завършва поредната си елипса около Слънцето. То от своя страна продължава по своята си траектория, затова не вярвайте, че сме се върнали на същото място, на което бяхме преди година. Вселената расте, галактиките фучат с бясна скорост, вече забравили, че бягат от горещината на големия взрив от преди 14 милиарда години. Ентропията ни тласка насам-натам, колкото и да не искаме да мърдаме. Хаосът във Вселената е нейният неизбежен край, а от пълното му настъпване ни делят милиарди години, които трябва да се наложи да запълним с по-дребни и безсмислени неща. Или да не правим нищо и да гледаме с овчи погледи, както избраха да правят мнозина. Времето и пространството, в чието очи сме незабележими прашимки, не биха се трогнали от действията или бездействията ни, така че важното е да се трогваме взаимно. Например, да подарим читава книга, ако някого почувстваме много тъп, или шамар, ако книгата не свърши работа. Правенето на равносметка на изминалата година е безсмислено, защото тя е същата като 2014. Оптимистът ще си обещае прераждане следващата година, песимистът ще се оплаче, че през 2015 година е умрял, а реалистът ще се размрънка, че никой не се наслаждава на все още здравите участъци от новите магистрали. 2016 ще бъде до голяма степен като 2015, само че с ден повече. При това той ще бъде събота, което може да ни подведе, че 2016 ще е по-приятна година. Но може да се падне това да е събота прекарана в махмурлук, така че да не бързаме да изпадаме в еуфория. На здраве! Пожеланията за предстоящата година са безполезни суеверия. Непрекъснато желаем да изсъхнат ръцете на всички участници в корупционни схеми, например. За същия успех може да се пожелаем и здраве и щастие, но това не зависи от пожеланията, защото очевидно не сме заобиколени от хора с горни крайници, като на тиранозавър. Така че колкото и да ви желая хубави неща, някои от вас ще имат хубава година, а други шибана. Поправите се. Може да пробвате с действия, вместо да чакате на пожелания и да разчитате на добра карма. Например, поддържане на имунната система чрез позоваване на медицината и странене от псевдонаучни шарлатани и предиобедни телевизионни блокове. Търсене на щастието, защото то е прекалено мързеливо да търси вас. Извиване на горните крайници на корумпираните хора така, че да секне достъпът на кръв до тях и те да станат изсъхнали. Правене на равносметки всяка нощ преди заспиване, подобно на Ария Старк от приятния сериал, дето чакат зимата в него. И гледайте да казвате все по-малко имена на заспиване. Промяна на конституцията. Или цъкане на мъчле през това време, ако имате характера на дребен гризач. Или пък нещо друго направете. Измислете си там каквото ви е интересно. Стига чака ли някой да ви каже как се живее. Или пък чакайте. Скъпи сънародници и сънародници, които не сте били клиенти на КТБ. След повтарянето на обращението към вас следва един последен абзац, който да е също толкова безполезен, колкото и предните. А това е предпоследното изречение от този абзац, защото след него следва още едно. Честита нова година!